Аз трябва да ви кажа, че Тодор Живков наистина беше един огнетително самодоволен човек. Огнетително самодоволен и просто в някои периоди нетърпимо властолюбив. Моля за тишина в апаратната. Това думи на Тодор Живков ли са, че не разбрах? Моля за тишина в апаратната и по-малко движение, защото това е сцена, която е пред мен. Ако обичате. Ама как не ги е срам ти от апаратната, бе? Никакво уважение към лекцията на професора. Но професора няма да остави нещата така. Той ще се оплаче, ако ще и в новините да влезе. Много приказки, много движение. Илене, говорене по телефони. Абе, Мани, да си нямаш работа с хора от апаратната. Да, никога не се знае на кой какъв номер могат да скроят. Много приказки, много движение. Илене, говорене по телефони. Но от всичко на света професор Вучков най-много обича да си говори с зрителите. И зрителите много обичат. Говорете по темата, господине, ако обичате. Много ви харесвам предаването. Добре, по темата може ли да говорим? Мога да говоря, махнете си ръцете от възглавниците. Не, напротив, ще ги сложа още по-яко на тях. Следващия зрител, ако обичате. Само така, професоре, няма се давате. Вие се търкаляте в леглото, аз поне да ми почиват ръцете на възглавниците. А вие махнете и органа, защото ви пречи да мислите. Следващия зрител. Здравей, младо и симпатично старче. Следващия зрител, ако обичаш. Първо, много ти е старчески гласата на мене да ми викаш старче. Ама, професоре, хората просто ви смятат за много мъдър и за това ви дават тази титла. Много старчески глас имаш. Целия си загъгнал. Гъгнеш, а не говориш. След като видяхме как професор Вучков се обижда на възраст, други водещи по-спокойно приемат промените. Като, например, Тони от Лести Пари по нова.